Добре дошли в Нещата от живота. Аз съм Елена. Темата днес е с продължение, но доста по-различно, защото е право на отговор. За мъжете, жените и любовта. Гост е доктор Огнян Димов, психоаналитик и психотерапевт. Темата е провокирана от предишна тема как да съблазняваме красивите жени с лекота. Гости бяха инструктори по свалки. Помага или вреди подобна намеса от неспециалисти. Това е и причината, поради която доктор Димов се свърза с нас, а след минути ще разберем каква е неговата позиция. Участвайте по темата на страницата ни във Facebook и на tv7.bg. Наградата днес е от Жар Компютър с часовник и чанта за лаптоп. Ето какво пишете и вие. Стефан Карагьозов с финес, с любов, с акъл. Виктория: познавам различни типове мъже. Най-отвратителният за мен типаж е, когато един мъж плагиатства, използва чужди фрази и перефразира по негов си начин с цел да те впечатли. Той е женен, но задължително неразбран. Той е баща, винаги най-грижлив и най-ощетен. Имам един въпрос към господина за тези мъже. Какво ще каже? Валери Конов: свалячите са един определен тип мъже, които не подбират нито жени, нито методи. Те се възползват от всичко чуто и видяно къде ли не, приемат съвети от кой ли не, но това не са хора, които търсят любов, сърце и душа. Търсят само секс за една нощ, затова им е все едно какво ще се случи. Такова ли общоприетото мнение? Какво още по темата от госта ни? Заповядайте. Добре дошъл. Благодаря. Здравейте, доктор Димов. Сядайте. Мерси. Успяхме и във вашия график да се вмъкнем горе-долу. Да. Поискахте право на отговор по тема, която наскоро дискутирахме. Защо? Какво ви впечатли? Какво ви направи впечатление тогава? Вижте, уважавам вашето предаване, уважавам вашата телевизия, бил съм гости в други предавания. В интерес на истината бях неприятно изненадан, случайно попаднах на предаването, където бяха поканени хора, които от презентацията на които първо лъхаше непрофесионализъм. Нека да се разберем в самото начало. Аз не говоря против тези конкретни момчета, които бяха тук, които дори не знам дали са завършили психология, най-малко, дали имат право да практикуват тази професия на, както те се наричат, на инструктори. Как звучи... не знам, за мен ужасяващо, някой да те инструктира как да живееш, и оттам нататък все пак те имат някаква публичност и те говорят неща, които най-малко професионално са неиздържани. Поради тази причина аз реагирах. В крайна сметка всеки един професионалист има и някакво чувство за отговорност. Значи не можем да стоим в единия ъгъл, свити някъде и да мислим, че всичко е прекрасно, след като имаме своите пациенти, след като имаме своето щастие в личния си живот. Все пак трябва да има и някаква реакция и да се говори по същество, да има диалог. Не се заяждам с никого, аз просто искам да покажа една друга гледна точка към нещата. Уви, преекспонира се гледната точка на тези формули, чисти формули, почти назидателни формули за това как да живеем. Направи ми впечатление от читателските обаждания, които преди малко цитирахте. Те показаха и посочиха нещата и проблема в неговата същност, в крайна сметка. Като говорим за тези курсове и семинари за обучение, какво смятате за тях? Как да сваляме и ухажваме красива жена? Казахте, че дават готови формули. Човешката множественост и богатство на личността и на душевността, това значи ние да сведем до някакви определени формули, както един мой пациент казва, който, уви, нямаше начин да дойде или в студиото. Той беше един от малкото, които се съгласи и да бъде записан. Просто така, живота се стече щастливо за него и той вече е в чужбина. Дай Боже, наистина му пожелавам там да е по-щастлив, отколкото тук. Но той го определи последния начин. Това е цитат. Той каза, минал през всички тези форми на курсове, на пикап, на терапии по скайп и по интернет. Той казва, аз усещах това като един чук върху главата ми, който непрекъснато ми казваше как да живее. Това беше момче, което дойде, говоря в момента за личен опит. Той е този, който ни води и който може да ни даде отговор на така зададени от вас въпрос. Той казва, аз не можех да спя в един момент, аз разстроих сина си, аз разстроих съня си, аз се чувствах неспокоен, моята тревожност нарастваше, разбира се, защото просто той е тип личност, който не може да понесе подобен тип интервенция върху себе си. Значи, преди да говорим за подобни курсове, техники, които, пак казвам, за определени хора, те могат и да проработят. Но преди да сме установили кой е срещу нас, или както в психоанализата след толкова години обучение, за да имаме правото да упражняваме тази професия, различаваме типове душевна структура.
и което за един е добро, за друг като подход може да бъде много вредно. Не може да отречете обаче, че когато на хората има много тежко, искат да намерят начин или пък някой, който да им каже, че нещата в живота са много по-леки и по-ведри. Да, и могат да се случат по-лесно. Да, но той трябва да разбере все пак защо за този човек нещата са били тежки или се оказват тежки и кои са водещите неща в неговото поведение и кои са тези, които му пречат той да бъде щастлив. Едва на тази база ние трябва да изработим един винаги индивидуален подход към съответния пациент, за да има някакъв ефект. Знаете ли защо? Защото иначе не че няма ефект от всички тези готови формули, но това е ефекта на шампанското. Това е ефект за определен период от време, след което нещата стават още по-зле от това, което са били. Имам такива случаи в моята практика. Аз съм сигурна, че вие няма да дадете лесен вариант. Човек трябва да изчегърта себе си, да стигне до дъно и да започне да гради. Вижте, така ли е винаги? пак зависи от конкретния проблем. Говоря в момента с примери. Ако става въпрос, говорим в момента мъже, които свалят жени, нали? В момента към тях се обръщаме. Така наречената система, много популярна в интернет, пикъп, тя се адресира към тях. Така, значи, ако едно момче, и съм абсолютно убеден в това, което казвам, след една нещастна раздяла, преминава през труден период от живота си, има някакви слаби личностнови разстройства. В смисъл недостатъчно самочувствие, чувства се малко изоставен, чувства се неразбран. За този тип човек, примерно едни такива готови формули, те могат да проработят. Но, ако става въпрос за едно момче, мъж, тип депресивна личност, който има своите сериозни проблеми от детството, който в юношеството е бил сериозно отхвърлен, първата любов абсолютно несподелена. Оттам, който има някакви съмнения относно въобще своя капацитет да заинтригува една жена, този тип формули, аз съм абсолютно убеден, те могат да бъдат дори и вредни. Казахте за самочувствието, че могат да проработят при човек, който няма достатъчно самочувствие. С гостите ми по предишната тема, която беше за свалки, коментирахме точно това и това ги питах всъщност. Самочувствието се гради на фактори, които са вътре в човека и с неща, които са се случили включително и в живота му. Не можеш да го изградиш с по-нахакано поведение, с демонстрация на такова, защото това не е пълнежа. В същото време обаче пък някои твърдят, че това дава кураж и помага. Ще ви дам един прост пример. Вие като жена, отговорете ми откровенно, различавате ли кога един мъж е нахакан срещу вас и кога се прави на това, което не и се опитва да следва, и както беше казано също в коментара на тази зрителка, се опитва да следва някакво външно поведение. Вие усещате ли това в един мъж? Разбира се, когато човек е уверен и спокоен си личи. Мислите ли, че този мъж има въобще някакъв шанс да ви спечели и да ви направи впечатление? Не, обаче хора всякакви. Не хора, жени говорим в момента. Първо, аз съм против това да казваме, да обобщаваме жени. Аз до този момент обаче с различните жени, които съм срещал в моя личен и професионален живот, те са много различни. От хора на изкуството до хора, които се занимават с изследователска работа и до съвсем хора, упражняващи не съвсем обикновени професии. Аз до този момент не съм срещал жена, която може да се впечатли от такъв тип поведение. Посочете ми една, аз непрекъснато се самоопровергавам и самоизненадвам и самоочудвам. Това е част от желанието ми да живея и да упражнявам тази професия. Има доста въпроси още по темата, но нека да видим и част от разговора, за който говорим. С удоволствие. Едно от основните неща, което ние учим нашите ученици е да предприемат действия, което помага във всяка една страна и сфера на живота ти, просто да започнеш да предприемаш действия, а не да оставаш човек, който много говори, а нищо не прави. Правят се доста наброи заговаряния, запознанства с различни непознати жени в реални ситуации. В центъра на София се развиват действията, в заведения, в молове, което трупа от теб тази увереност. Тя е като един мускул. Както на фитнес ходиш, си тренираш мускулите, така увереността се тренира. Да. Сериозно, жива, да не бях. Това, което най-добрият вариант да започнеш разговор с нея е чрез изразяване на твоите директни намерения. Тоест ти си я видял, тя ти е харесала и правиш искрен комплимент.
страшни крака, може и да се окажеш симпатична. Не. Не е в този смисъл. Не е в смисъл да оригиналничиш, а да си искрен и естествен. Това са доста различни неща. Като най-добрите комплименти са такива, които са не за някаква твоя физическа черта, като да речем очите ти, тъй като ти нямаш никаква заслуга за тях. Това е твой ген. Това е факт, обаче пък е и честно, че ти не познаваш тази жена и съответно първото нещо, което си забелязала е как изглежда и евентуално някакво излъчване. Друго не знаеш. Точно така, но по-добрият вариант за комплимент е нещо, в което тя е вложила някакви усилия и зависи от нея. Тоест, да речем стила на обличане, това е нейн индивидуален избор, чрез който тя изразява себе си по някакъв начин и по-добър комплимент е това, отколкото имаш красиви очи. Доста по-агресивни са станали жените в сравнение с миналото, това е факт. Какво се но получава, със сигурност все още ние сме силния пол. Това е друг факт. Въобще не е вярно, ние сме силния пол. Аз раждам, аз давам живот и го извеждам до край. И ти си добре дошъл, ако искаш да дадеш рамо. Нали и така? Без мен ти няма как да родиш и да дадеш живот. Това също е факт. Така че хората, затова сме мъже и жени, сме един без друг не може. Разбира се, но все пак говорим и за неща, които природата ни е дала. Ако аз мога да дам живот и да родя дете, да остана до него до край, независимо от това дали някой може да си хване шапката, преследвайки други жени или не, това е важно да се отчете. Всъщност, ето, част от нещата, които си говорихме. Без да ви правя излишен комплимент, но Шекспир казваше: блажен е мигът, в който палачът изживява позорът на своята жертва. Значи, вие схванахте същността на проблема и имахте коража и времето да се опитате все пак да намерите някакъв смисъл в това, което така на бърза ръка се изказа като ученици и учители. Това е първо абсурдно. Нито в психотерапевтичната, нито в психоаналитичната техника или практика. Чуя ли някъде, че някой се взема за ученик и най-вече първо за учител, той от учителя идва, това е абсурдно. Това е създаване на зависимост. Значи ние не можем да си позволяваме да се подиграваме с хора, това е скандално, които имат някакъв душевен проблем, и да ги създаваме в тях някаква зависимост. Разбира се, първоначално, като всяка патерица, това ще проработи, това ще даде някакъв кораж. Но къде е самият човек? Той е създал той е преминал от една зависимостта от неговия проблем, в друга зависимост от друг човек. Ами какво ще стане в един момент, когато този човек е инструктор? Смятат, че помагат и че всъщност не се подиграват, а напротив извеждат човека от проблема, в който. Да, но това е една изкуствена патерица, която не може да ти помогне. Тя може, пак казвам, да създаде само една допълнителна зависимост и да обърка още повече един човек. Много зрители се подразниха от дефиницията красива жена. Кой определя стандарта? Никой не може да определя. Англичаните казват, красотата е в очите и в погледа на този, който гледа. Аз съм срещал такива невероятни ситуации за малко странни и причудливи от моята естетическа представа за нещата, но кой знае? Вижте, любовта е едно много сложно състояние, в което не е ясно другия каква част от мен запълва, каква липса. Дали някакъв фантазъм, дали нещо липса от детството, дали нещо, чрез което аз мога да изразя и да изявя себе си. Това са сложни отношения. Не е ясно кой е в една връзка. Не можем да говорим така. Красива жена, красив мъж, грозна жена, грозен мъж, учители, ученици, мускули. Въобще. Казахте, че не обичате да дава така обща дефиниция за половете, но все пак най-силното впечатление при българските мъже. Какво ви прави най-силно впечатление? При българските мъже, ако нещо ги обединява, това са две неща. Установено от мен от 5-годишната ми практика вече в България. Първо, това е нежеланието и страхът от това да разговаря с една жена. Значи той търси някакви външни фактори, за да я впечатли, най-често материално благосъстояние. Той има страх от това да изразява емоции. Аз виждам в моята работа с мои пациентки жени, те страдат от това, че мъжете с които са, те не говорят с тях или не намират начин да разговарят със своите партньори. В крайна сметка бракът или семейството или връзката е разговор. Очарованието, желанието, сексуално, духовно, емоционално към другия, то се изчерпва.
след като се изчерпи, какво става? След това и какво остава? Остава разговора, остава общуването, остава допълването и това е интересното. Ще продължим да говорим по темата след няколко минути. В нещата от живота днес си говорим за жените, мъжете и любовта с доктор Огнян Димов. Коментирахме с българските мъже за липсата на диалог до голяма степен, а при жените как е? При жените нещата не са точно такива, каквито са при мъжете. Българската жена я виждам като много по-освободена от това, което беше, например, преди 20 години. Много по-активна и слава Богу, много по-наясно със себе си. И като майка, и като жена, и като съпруга, и като любовница. Това са абсолютно обясними за мен неща. След толкова многовековно потискане и незачитане на мнението въобще и на правото дори на удоволствие, в един момент се оказва, разбира се, нещата се променят и в един момент тя има своето самочувствие и своята сила да заяви себе си. И слава Богу, че е така. Варен ли мита, че българската жена е меркантилна? Не съм убеден. Никак не съм убеден. Дори това да е като някакъв начален интерес към един мъж, това не може да задържи в повечето случаи, в почти всички случаи, разбира се, има изключение, това не може да задържи един траен интерес. Брака като институция? Бракът като институция, той продължава да съществува и има го, това е някаква сигурност, тъй като доверието не е достатъчно явно, достатъчно не е силно. Защо не? Защо в България едва ли не е срамно да кажеш, че ходиш на психоаналитик, при психоаналитик? Защото трудно разграничаваме какво е психоаналитик, какво е психотерапевт и какво е психиатър. Значи, при психоаналитик ходят най-нормалните хора. А нормалният човек има проблем със себе си, особено ако е и професионално активен, и личностно, и човек, който държи на себе си и се грижи за себе си. Във Франция е въпрос на чест да кажеш, че ходиш на психоаналитик. Давал съм и друг път този пример. Работих в човешки ресурси, докато се издържах и следвах в университета по психоанализа в Париж и един от моите шефове ми каза, значи дори в CV-то това се пише, аз посещавам психоаналитик и той казва, да, обръщай по-специално внимание на тези хора, това са хора, които се грижат за себе си, това са хора, които се грижат и за другите. Какво се получава най-често в България? Значи смесваме нещата. Аз няма да ходя на психоаналитик, аз ще споделям своите приятели. Ма приятелството не е за да говорим както говорим при психоаналитик. Това са абсолютно различни неща. Агонията по озряването понякога се влачи доста дълго време. Така е. Докато не се обърне внимание. В каква всъщност се състои вашата работа, добре? Работата ми на психоаналитик. Да. В разговор. В това заедно аз съм партньор, казвам винаги в самото начало на моите пациенти. Ако вие чакате аз да ви дам готови отговори, това не е точният адрес. Ако вие очаквате аз да ви осмисля живота, това не е точният адрес. Ако вие очаквате аз да ви направя щастлив, богат и какво ли още не, това не е точният адрес. Аз съм партньор с моя пациент. Аз не съм човек, който знае, а той, който не знае или тя. Ние се опитваме да видим какъв е проблема, откъде той е тръгнал, чисто психологически, да се съюзим заедно, да се опитаме да се върнем назад в миналото, откъдето условията и, разбира се, и личната слабост е допуснала съществуването на проблем и да видим този проблем като някакъв път към израстването. Фройд беше казал в неговото произведение "Нови лекции върху психоанализата" едно гениално изречение. Той каза, източника на проблема е и източника на справянето с проблема. Тоест, източника е един и същ. Кога всъщност нещата са безнадежни? Когато човек не може да намери силата или най-вече желанието в себе си да продължи да живее, да продължи да се бори, да продължи да обича, да работи. Когато един човек се отказва, аз като човек, който професионално подхожда към работата си, работя с психиатри, в този момент аз изпращам този мой пациент и търсим друг тип помощ. Уви, това е също част от живота, срещат се и такива хора. Трябва ли да се отречем от миналото си, за да живеем в бъдещето? Трябва да интегрираме.
Не знам дали можем да бъдем щастливи, можем да бъдем цялостни. Трябва всичко това, което сме преживели и цялата тази сложност и полифоничност, която носим в себе си, да зазвучи в един акорд, да интегрираме себе си и да поглеждаме по различен начин на миналото и на това, което сме преживели и преживяваме. Много ви благодаря. Всичко добро ви желая и благодаря ви. Благодаря за